siopy w Rosji, są takie miasto, które są kary. Снимам бе, човек. После чуваме, ай. Обръщи, обръщи. Илия, Леванов, Леванов, Леванов! Let's go.
Evo! Pas, brate, pas! Ja, Levanov, Ilija, Levanov!
И на вратари, и на отбрана. Горе! Горе!
Затова трябва подсигурация. Остре, остре! Не искам да ядам! Имаш обратен! Имаш обратен! Лията да вече един удар. Мачар още назад вкарай. Мачар още назад и лията. Лията, Сеска, отивай, Сеска! Още назад! Много е голямо разделението между Сеска и Темер. Още назад! Още назад, бе! Ей, не пускай разумеш нас! Ей, Наско, Наско! Изкарай линията още назад, още назад, още назад, още назад, да не влизат във вас! Още назад, Цеска! Да се стига! Да се стига! Ей, Леван, Леван, стой! Още назад, бе! Момчета, давай! Мите, Мите! Мите! Давай! Тошо, какво правил тук? Карти у кафето. Леле, гато потреча. Карти у кафето. Грема е мазане. От тук дава полит бюро. Мачо! Сега! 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 Браво! Браво! Там, Георги! Там! Звани близкия! Близкия! Имаше една Ашкова, тя е починала. Галилия! Тя е била, той е бил. Искаш ли вода?
Тях после... Май носи. Ще пина. Искаш нищо? Ей, дай на момичето. Хората! Пепи! Не мърдай там! Не мърдай! Лес! Пази! Помага! Послягай! Послягай! Добре! Браво, пасе! Браво, пасе! Браво, пасе! Браво, пасе! Браво, пасе! Браво, пасе! Реакция! 20-тинки. Ха! Ха! Не знае, че ще мазне 4 точки. Тая бот, тая... Поне 6 си време. Поне 6 време. Да, да. 25 за суда. Yeah.
Bravo, stoj tam, idem, spri! Moje, moje, moje!
Не, не искам да кажа на щата, да не мога да обишаваме. Дали я обърнат! Лебанов назад! Добре! Дай, спокойно! Смело! Дай, дай, смело! Не, не бой, там! Дай, Георги! Да, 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 Наско линията! Пачо! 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 Да, Петров! Позиции! Позиции, Саври! Ръзко! Дай, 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 дай! Бути го сърцете! Браво! Спокойно! Спокойно! Напразно! Напразно! Ставри! Давай, играй, играй! Едно! Едно! Браво! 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 Браво!
Bravo, igraj! Bravo! Bravo! Dobre! Na prazno! Kirurg.
Така ли? Пас, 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 пас! Личиво челюстно. Браво, Ивес! Браво! Браво! Иди сега ти я бракай, мой тумче! Преди мъщом операция. Още една, който нашо бяган. А, такъв лазер има тя. Браво! Давай, адаме, Дани! Широко! Бели бутони! Е, точно е! Бели не бързай! Само да е точно! Не бързай! Борисов! Гъс! Илия! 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 Е, както и аз ще имам мълтово-терапевтичния Борисов! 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 Може! Борисов! Напред! Напред! Браво! Ма нека бе, човек трябва да се събържи. Айде са, мой ключе! Е, мама, Дани! Плечо, плечо! Браво! Прибери, Борисов! Дърсо, прибери! Да удам! Шия! Браво! Браво! Русков! То я не сам! Открил се! Браво! Нищо, браво! Аз, Ваняй! Аз! Георги, Георги, Георги! Дай, оп, оп, оп! Дай, събери Леван! Леван, свари! Браво! Браво, Георги, това е! Супер! Трябва да поемеш! Дани, искай, Дани! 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 Браво! Браво! Няма си никой. Само по една. Именно да е чайна фокса. Браво! Не! Прага! Браво! Давай! Бак! Бак! Браво! Браво! Добре, давай, айде! Чакаме! Давай! Георги, Прощай, Ставри! Ставри, спри! Аре, бе, бе, аре, бе, майка! Аре, бе, майка! Браво! Давай! Чао, чао, чао! Пас, пас, пас! Браво! Оп! Бели! Бели! Това е дългата пара. 2 минути. 36. Различи! Различи го! Бавно, Томов! Тръгвай бързо! Тръгвай бързо! Тръгвай бързо! Отпази! Дай! Извиняй, извиняй! Забави се! Забави се! Дай! Стой! Бързо! Работи дяло! Браво! Оп! Ляво! Георги ляво! Георги ляво! Това е! Дай! Браво! Това е! Браво! Ей, ще се радам вирус! Маче! Това само бе ти бе! Само да я даваме! Готов! Застрей! Георгийскай! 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 Не, много по-ще пи, дай решил! Не, земя! А, браво! Браво! Дай! Ясно, Георги! Сега! Дай! Браво! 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 Пепи! Пепи! Браво!
Аз не, тъй, че има тук моето уче, наше. Навътре, брат.